Здравейте, хора! Приключваме с нашия сериал, но ще се опитаме да направим Squid Game сериал. За сега не мога, защото мога само да пускам през това, от което снимам. И в смисъл подготвен съм, но то е малко само. Само да видя дали... Ето е червената светлина. Имам песента. И някой ден може да направим чип-чип-чип-чи, да. Хари-дури, боже господи. Амбалудида. Тундудеда. Ето я зелената светлина. О, боже господи. Чип-чи-да. Хари-ни-ни-на. Хари-ни-ни-да. Хари-дури-да. Хари-ни-ни-да. Ти-ди-ди-ди-да. Абе, яка е песента? Да. Току-що я пусках няколко пъти. Кой ви е казал, че съм я пускал 10 пъти? И повече. Кой ви е казал, че повече пъти съм я пускал?